Компанията има 90 дни да плати сумата. В противен случай ще трябва да плаща глоби в размер на 5% от средния дневен приход на фирмата майка Alphabet. Така завършва 7-годишното разследване на Брюксел по въпроса дали търсачката е извършила нарушение на европейските правила, като е качвала по-високо в резултатите си линкове към собствената си пазарна услуга Google Shopping. Това, което Google е направил, е незаконно според европейското антитръстово законодателство. Компанията е отказвала на други шанса да се съревновават по същество и да правят нововъведения. Google също така отказал на европейските потребители реален избор на услуги и всички предимства на иновациите. От своя страна Google заяви, че не приема решението и обмисля обжалване. Делото, което беше започнато през 2010 година, е едно от трите големи случая срещу търсачката.